Здравейте хора, аз съм господин Диско и днес ще играем на не знам как да го произнеса мечове с Кристиан. Извинявай, но ти няма ли да кажеш нещо пред публиката? Така, Диско, аз чувам ли се? Да, чуваш се добре. Да, чуваш се, не се бой. Обятна. Сос, не. Гаси убиха ме, докато бяха фъка. Така, искам да кажа здрасти на хората и да им кажа, че аз съм нов в групата и в тези видеа. Да, кажете здравей на новият ни гост, чуя се кой е следваш и без той с молнията вече сме направили мръсен канал. Деци, ти си умрял. Окей, найс. Сега трябва боксовете да чупя. Искаш да се бием ли? Или не? Аре, давай. Добре, даваме. Определено чакай, че си използваш така. Айде, ела. Да, отново. Добре. Това не е честно. Нали знаеш, че тук трябва манинко повече да разговаряш? Добре, хора, сега мисля да победим Кристиан и така. Не забравяй, че аз съм добър в доджването. Мисля си добър. А как това ще ти помогне? Как ще помогне това в битка такава? Кристиане, побеждавам те. О, нападва! Атакуват! Нати! И изпусна. Legendary бокс! Не, изпусна го! Деца миста. Не. Добре, аз се връщам. I always come back, though. Bro, shut the fuck up. Който разбра референца, напишете в коментарите. Дед. Така, малко да взема крейто, защото да не забравям за колко собствено да се бъде то му изстрели напред напад. И така, хора, ние сега ще го победим. И много лесно. Трак. О, но казах, иди. Не. Ще взема ти. Окей, добре, взех нещо защо. Добре, да видим. Хай, ела така. Йо. На! Окей, умря. Това ти кажа такъв е живота. Йо. Не, умря. Сега ще убия някой десен. I dead. Come here, Кристиан. Чакай. Не. Дед.
О, че трябва да се набия. Няма кой направя. Утра Сигма Гмарис. Не. Yes. Майко Кристияне, не знаеш колко как буквално за малко не умря. Айде, що няма никой в средата, бе? Защото ме мързи. Хора, искат и да ви кажа, що не сме качвали на Лиско и Мълнията. Мълнията го мързи сега и не иска да снима изобщо. Ох, тук Мълния се е Ела тука! Деца. Кей се ще придя. Всички. Газ. Пазете всичките от мен. Не! Умря. Убихта. Ама това е с помощта на други хора. То с някакви... То се спомня някакви фистове, които ме изстрелят от мапа. Да, именно. Аз мисля, че това са хакове. Може. О, не. Не. Ела тука. Вземи ела тука. И после се стълби. Къде си, бе? Не съм никъде. Къде си? Ти пък. Вие сте Лиско хейтери. Чухте ли? Вие ботови. Вие сте ботови. И сега сте будете и само ботови. Ботови. О! Легендари! Yes! Къде си? Окей, умряха. Къде си? Кажи ми, покажи. Покажи се. Няма да ти помня. Умря? Еми това беше заради боксинга, човек. То смърсен боксинг. Не умрях. Ще умреш скоро, не се бъде. Някой ден или друг ще ми дойдеш ти и ще умреш. Дед. Човек не бях даже подготвен. Знаеш ако отивам да се подготвя за малко и се връщам, окей? I'm coming for you. Я Кристина. Добре, ай. Няма да кой се сподържа, много ми интересно, ще сподържа. О, дете. Не, боксинга ме уби! Как оживях от боксинг? А ти използваш някакъв нормеч, де се казва. Казва се Йоро. Ти си дет. Окей, да, Йоро. Дет. Не. Дет. Аре ви. Да бесам. Атакувам. Дет. Окей, никой не може да дойде тук. Здравей, Сигма. Не! Умря? И ми човек това е защото другите хора мен ме бият само. То. Йо. Не изпусна. Гъсък. Къде си? Легендарка. Не! Майко призаках се, сега съм извън картата.
Наоборот, той се смее. То се ги. Както всеки мръсе, някакви червени такива и мръсе. Мисля, че са за Роубъкси. Мисля, че той нещо е за Роубъкс. Сигурно. Ила. Жив съм. Какво? Плънах върху пещерата, ела тук сега. О, сега той ще направи. Чакай само да си включи телефона за зареждане след малко. Дет. Тук си да че направо не познавам. Направо си да чупа не познавам. Дет, направо не познавам как си дет, че направо си дет. Тук си дет, Майко, това беше много хубав батъл обаче. Нали? Какво то как ще е? Добре, аз сега ще намеря един човек и ще го убия. Игенот. Дет. Не, баси ганя. Мисля, че знам той какво има. Той има Robux. Той има The Strongest за 590 Robux. One hit instant knockout. What the Sigma? Аз бих се го купил това. Ама ти нямаш Robux и аз също нямам. Бедни сме. Да джойнем ли Squid Game? Не мога, как ще мога. Гледай колко убих с тази атака. Давай. Един жив, 3 загинали. Как това е? Убий го. Ще убия някой. Това мога. Така хора? Предизвикам те на едно в една, ела. Що мързима? Деци, иди. Оле, трябва да убим това. Дет. Окей. Come here. На! No, изпусна. Умре ли? Не, жив съм. Пещера. Няма ти да живиш. Така, ще те бута. Не си ще преследват. Те са фенове, бро. Dead. We cannot win. Добре, окей.